Здравейте, аз се казвам Ванеса и днес ще ви покажа как се прави ето такава панделка на прашка. Трябват ви 7 ластички в един цвят и само една в различен. Стават 8 ластички. Добре, вземете вашата кука, т.е. вашата прашка и сложете всички 7 ластика, ето така прави, на двете страни на куката, на прашката. Ето така. Пъхнете ластик, различния цвят ластик отдолу. Ето тук отдолу. Виждате ли? И го дръпнете нагоре. Само ето така. Само забравя да ви спомена, че ви трябва и една кука. Пъхате ластика ето така. И нали знаете, че като слагате един ластик върху друг, има две страни. Така. И като ви казах, знаете, че ластика има две страни. Взимате най-задната и я прехвърлете на другата страна. Ето, виждате ли как се получи? И дърпате, за да се стегне. Вашата панделка е готова. Само махнете всичките неща от там. Всичките ластички от прашката. Това се получи. Това беше всичко за днес. Чао, ще се видим и друг път.